Тъй като се отваря една от най-модерните болници в Европа, за мен наистина е едно специално събитие. Събитие в здравеопазването. Решихме, че ние можем да създадем в България болница такава, която не съществува досега. За първи път в България някой има договор с Harvard Medical School, най-престижната медицинска институция в световен мащаб. Ние ще бъдем като предно звено на Arizona Heart Institute. Това е водещ сърдечно-съдов институт в Съединените щати. Ние имаме лекари на световно ниво, които са българи, лекари на световно ниво, които са българи и са се върнали в България, за да предоставят грижи на българските пациенти. Едно място, където наистина мотото, високите технологии в интерес на пациента, в интерес на медицинския хуманизъм ще бъде изпълнявано безпрекословно и без компромиси. Болницата, която имаме, може да бъде на всяко едно място в света. По начина, по който е организирана, по начина, по който е построена, по начина, по който изглежда и включително с персонала, който имаме. Всичко това са не самоцелни движения, всичко това е в интерес на пациента. Това, което ние правим и искаме да правим в тази болница, е да подобрим качеството на живот на хората.